Не можем да се споредим с европските държави, но тук сме, не сме много доле. Ние сте равни, сте сме с нашите соседи. Имаме квалитет на репрезентация, трябва да имаме и квалитет на клубска лига, односно права лига. Но за разлика от това, кога ще почна, в денеска футболът в Македония е много напреднат. И то сега да прашам. Първите почетоци, какво беше, сега какво е? Първите почетоци имаше само един до два клуба, между кои се водеше цялата лига и другите бяха како много по-слаби, много по-слаби. Но денеска имаме добри 7-8 клуба, в кои имат шанса да бидат първи. Не са това само два клуба, тук са много повеки.